идва този поздрав от Дорето и Речкото. Поздрави за изборите, за Румен Радев. Дано както си обещал да ни раздрови с България. Махни ме еврото, намери ни работа, защото безработни бягаме от България. Няма какво да се прави, какво да се яде. Пенсионерите взимат пенсията и до другия месец нямат нищо и пишат в магазините, имат и тирадка на заем. А сега ви пускам с този рап, брат ми. Хайде, Речко, ти си, докажи им играта. Като влязахме в еврото, всичко беше топ, но сега в джоба пара йог. Ей, с 300 евро заплата, какво да правят тези хора? Ток, вода да плащат или да си вземат нещо за ядене, или да се издържат, или лекарства да си вземат. Какво да правим сега? Хората правиха деца да вземат майчество детски, но сега няма смисъл. Детските са 25 евро, преди бяха 50 лева. А сега какво стана? Няма в леглото никакви драми. Има хора не спят, мислят всеки ден откъде да вземат някой лев. Айде, изборите спечелихте бе, покажете се, че сменяте България на лева. И се докажете, че България ще се оправи. Никой да не бяга, а да стои в страната си. Айде бе! Румен Радев ни обеща, че ще влезем отново в лева. Ей, чакай, братко, няма как да правиш това. Прият закон не се отменя и България от години е изчезнала, но вие не се осъзнавате. А само ни нападате, нас турците и циганите ги нападате. Ей, вие гледайте себе си, смърт за българи. Ако имахме ние ромите държава наша, щяхме да станем депутати, адвокати, прокурори всякакви. Но вие не ни дадохте шанс да пораснем във вашите очи. Ако нещо постигнем, вие казвате цигани. Ние не сме цигани, защото в личната карта пише българен. Разбираш ли това? Защото имам български имена. И говоря за кметовете. Променете България, намерете работа, даже за неграмотните да има работа. Имат ли да изкарват, нещо да прехранват, семействата им са гладни. Не дей да забравяте, вие седите на високо на столовете, не мислите за хората какво ще ядат или не. Пускам брат ми да говори за вас, да ви разкаже как влизате във всички депутати. Ей, bizi konuşanlar bile çok olur. Hey, biz o çocukların kimmişik hey. Konuşanlar çok. Gözlerinizle görmeden gelmeyin, konuşasınız siz bizi. İşinize bakın. Искам този видеоклип, не мога да пея хубаво, нито нищо да направя. За първи път ми е така да го раздавам, но брат ми каза, удовери се в мен, искам да говоря за депутатите. Оправете ни страната, да ни растат децата, не дей забравяте. Лека вечер от нас.